Opel е наистина впечатляваща автомобилна марка с дълга история. Основана през 1862 година от Адам Опел, компанията първоначално произвежда шевни машини и велосипеди, преди да се насочи към автомобилостроенето през 1899 година. Първият им автомобил, Opel 10-12 PS, е създаден с помощта на сина на Карл Бенц. През 1924 година Opel става пионер в масовото производство на автомобили, което прави колите им достъпни за много хора. Иновациите не спират до тук. През 1968 година те представят първия хибриден автомобил в Европа. Също така, Opel Omega става първият автомобил с въздушни възглавници на всички места за сядане. Днес, с електрическия Opel CORSE, компанията продължава да се ангажира с устойчивото развитие.